Здравейте YouTube, това е моят нов проект Honda Civic 5 генерация и ще я оправим. Елата ви покажа първо си пред колата. Доста резе, както видите, за оправяне. Това трябва да се закърпи. И тук виждате. И тук също на задния капак. Доста ръжда е излезнало. Да стане малко по-добре прага. Нищичко няма, само трябва да се зашкури, да се изчисти. Колата сигурно трябва да се преводи със цялостно. Много е изгорял сетът. Чисто нов камик служих, защото стария беше много угън. Била удрена тук. Предния капак също има забележки. Трябва да се коригират. Нова емблемка ще направим. Така, не е много зле колата, но отдолу е здрава. Това е важното. Двигател, значи отдолу да видите. Двигател 1,75 коня. Почва съм тук да инсталирам климатика, но не съм стигнал още до него. Климатика е в багажника. Колата има климатик, но е в багажника. Ето го тук. С тези котли. Всичко и работи на колата перфектно. За сега това боя. Трябва да се преводи с оправят да видите. Вътре за велосипеда. Сега оставих за колата, моите планове. Като ми всяка Монтана да се приберем на колата. Вече сме в Монтана. Това беше за този клип. Може да се абонирате за мен, да го последвате в социалните мрежи и това е. Ще се видим на следващия епизод.